Какво става, брат? Много съм добре днес. Що ти пише захар на тениската? Защото миналата година дойдоха много готина група във Видин Захар и си промотираха тениски, за да имат пари, за да се прибърнат отново в София. Трябваше да изкарат някой лев за гориво. Аз съм Стиван Найденов от 10 В. Бях в Гранада, Испания, по проекта Разъм Плюс. Там бях на практика за 2 седмици в един много готин хотел. Работех на рецепция след бюфет. До рецепцията има бюфет и аз отсервирах съдовете, слагах ги в съдомелне, после ги слагах на мястото. Евентуално ако някой клиент поиска моя помощ, им помагах. Определено бях притеснен и използвах всичко, което знам по испански, макар да не знам испански, и определено използвах много английски. Какво интересни забележителности не видяли в Гранада? Определено замък Алхамбра беше невероятна дестинация да се види. Много е красиво, определено, ако някой отиде в Гранада, го препоръчвам. Но като мой любим спомен от преживяването като цяло в Гранада беше, че направих едно много дълго пътешествие до един магазин. Купих си дъска за скейтборда ми. С нея карах доста. Все още карам. И това е. Кое ти е любимото ястие от тяхната кухня? Или това, което се сещаш, че си ял най-много, което ти остана в съзнанието като ястие? Имаха много готини закуски с рибатон и с... Закуска с рибатон? Да. Не бих ял такова нещо. Имаха много готини закуски с рибатон. В едното супермеркадо беше много вкусно. Почти всеки ден го ядох. Взимах. Скейт парка. Първоначално го видях на Google Maps много преди да отида на проекта. Но може и първите дни, като бях в Гранада, с един приятел решихме просто така да се пуснем до скейт парка, да го видя на живо, и това място беше огромно. Беше много хубаво, поне за мен, и го посетих много пъти. Не ходи ли с приятелка? Не ходи ли с приятелка? Не. Нямах такъв късмет. Друг път, има време и за това. Малко трудно си прибрах дъската, обаче трябваше да я залепа за раницата, и като бях на летището в Мадрид, определено ме гледаха много странно, сякаш носят, не знам, нещо, което не е обичайно да се види в летището. Определено се опитаха да ми направят проблем на летището. Аз казах, че не говоря испански, те просто се отърваха от мен, просто тръгнаха си, нямах какво да го не направят. И ме оставиха и си прибрах дъската вкъщи. Като заключение, какво научи от цялата екскурзия? От цялото приключение? Стана ли нещо в съзнанието, като... Ако бях останал в Испания за един месец, щеше да започна да говоря този език. Имам предвид, стана ли ти в съзнанието нещо като поговорка за случилото се, като цитат, като поука? Аз си изразя най-правилно. Каква поука би изкарал от цялото преживено там? Учете език. Без език не може да се оправите. Знаете ли, език ще се оправите навсякъде. Езикът буквално е врата, която се отваря постоянно. Без значение къде си. Смяташ ли да се връщаш там в бъдещето? Определено ще се върна там в бъдеще. Не знам кога, много скоро ще се върна там. Скоро? Значи До година. имаш До година близки само. планове за бъдещето ти? Имам много близки планове за бъдещето. Само останал са найс. Първия самолет за там отива. И какво възнамеряваш да правиш там, освен да практикуваш хобито си? Задължително пиша на хората, с които се запознах. 100% ще мина на старото ми работно място. И какво друго мога да правя? И все още се разхождам. Има много места, които не съм посетил. Ами ако няма работни места на това място, би ли си пренасочил към някаква друга професия, или твърдо ще държиш на наученото в училище? Може би бих искал пак да си работя професията, която ме научи училището. Не би направил компромис с нея? Да. Ясно. Цялото приключение за мен с една дума бих го описал като незабравимо. Просто беше много хубаво преживяването. Всичко. Работата, хората, скейта. Всичко беше хубаво. Много е забавно да отидеш с приятели в друга държава. Това е. По-забавно нещо от това на света няма.